Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Националният отбор по футбол продължава без загуба под ръководството на Илиян Илиев. България завърши 1-1 като гост на Словения и вече няма поражение в 6 поредни срещи. Във второ последователно гостуване срещу участник на Европейското първенство, футболистите на Илиян Илиев отново не допуснаха да бъдат победени. В третата минута Кирил Десподов изведе тима напред, след като се изработи дуспа, а от 11 метра над хитри вратаря на Атлетико Мадрид Ян Облак. Авансът се задържа 11 минути, след като груба грешка в отбраната даде възможност на Словения да изравни. Точен за домакините беше Андраш Шпорър. В 21-та минута Георги Костадинов пропусна отново да даде преднина на българския състав. А до края на първото полувреме вратарят Светослав Вуцов беше причината равенството в резултата да се запази. Най-чистото положение през второто полувреме се откри пред Кирил Десподов в 63-та минута, като футболист номер 1 на България пробва рефлексите на Ян Облак с удар извън наказателното поле. Важното е, че футболистите се влагат максимално, както го направиха. И естествено, че следващата крачка е Лигата на нациите. Там трябва да търсим повече победата. Не, че днес ние търсихме, направиха учетата максимално. С една идея, нали, беше малко... Не говоря, че сме по-експедитирани от Словения. Следващият двубой на националния отбор е на 5 септември, когато футболистите на Илиян Илиев гостуват на Беларус в двубой от трета дивизия в Лигата на нациите. Владимир Манчев се завръща в ЦСКА. Бившият голмайстор застава начело на дублиращия тим на червените, който ще играе във втора лига. А пътищата на Александър Везенков и Сакраменто се разделят. Информацията идва от няколко различни баскетболни източници. Според журналиста от Eurohoops Михали Стефано, българинът е съобщил на ръководството на Кралете, че не планира да се завърне за втората година от договора си. Според него все още отворен въпросът дали 28-годишният Везенков ще продължи кариерата си в NBA или ще заиграе отново в Европа. Италианският баскетболен специалист Марко Андриани пък твърди, че Саша е бил уведомен от шефовете на клуба, че не попада в плановете за новия сезон, както и че самият той предпочита да остане в NBA. Миналото лято Везенков подписа 3-годишен договор на обща стойност 20 милиона долара. Тенис Ига Швионтек продължава да бъде властелинът на Ролан Гарос. Полякинята спечели трета поредна титла в Париж. На финала тя не остави никакви шансове на Жасмин Паулини и се наложи 6-2-6-1 за 21-та си поредна победа в откритото първенство на Франция. Швионтек вдигна общо 5-ти трофей от големия шлем и на 22 години стана най-младият петкратен шампион от престижната верига. Специален видео поздрав за Димостенис Тамбакос от Йордан Йовчев в ефира на BTV. 20 години след като съдиите го посочиха за олимпийски шампион, гръцкият гимнастик призна, че българинът остава сред най-близките му приятели. Цялото ексклюзивно интервю с Тамбакос ви очаква на btvsport.bg. Let me show you something now. Нека ти покажа нещо. Ще бъде удоволствие за мен да видя реакцията ти. Ей, Димостенис, пестево, къде си кала? Hope you're doing good. Best wishes to you from nice and sunny Varna. Do you know this guy? Познаваш ли това момче? Това е един от най-добрите приятели в живота ми, с който ни срещна гимнастиката. Благодарен съм на живота за всички прекрасни моменти, които имахме с него и в Солун, и в България, и по много точки из целия свят. Победите идват и си отиват, но това, което остава, е сърдечната връзка, приятелството и уважението един към друг. Прибързана радост лиши испанка от медал на Европейското първенство по лека атлетика в Рим. В финала на 20 км спортно ходене Лаура Гарсия Каро беше сигурна, че взема бронза и окачи флага на страната си на раменете си, приближавайки финала. Буквално в последните 2 метра обаче украинката Людмила Оляновска я изпреваря, физиономията на испанката говори достатъчно за изненадата й от развитието на състезанието. Ha levantado Laura el brazo además, pensando que era tercera. Ha levantado Laura. No me lo creo. Sí, ha levantado Laura el brazo además, pensando que era tercera y ha entrado la ucraniana adelante. Vamos a ver. Следва времето. Приятна вечер с BTV.